Ние всеки от вас може да го покара след нашата презентация, да го почувства. Това е аналог без, това е автомобил без аналог на българския пазар. Ако някой иска да ме обори или да допълни нещо, аз с удоволствие ще приема неговия коментар. Конкурент на тази марка единствено Fiat Panda, който има 4 продажби през тази година и не искам да го наричам като наш директен конкурент. Това е автомобил, който аз нареках New Generation Compact SUV. Автомобил с истински клиранс от 18 см и с изключителна проходимост. Разликата между останалите SUV автомобили е, че тук системата за 4x4 задвижване е автоматична. Тоест този автомобил сам определя кога вие се намирате в офроуд среда. Няма автомобил на пазара, който да предлага Dual Camera Brake Support. Няколко думи ще кажа, след това ще получите доста по-обширна информация от Валентина. Това е система, която фигурира в голяма част от премиум автомобилите. Там обаче за тази система трябва да заплатите около 2-3 хиляди евро. При нас тази система в най-високото ниво идва абсолютно безплатна. С няколко думи, какво включва? Системата индикира в градски условия, спрял автомобил пред вас, стоп светлини и най-важното, хваща пешеходци. Не се доверявайте, разбира се, на 100%, но това много малко марки го предлагат на пазара. Втората камера е мониторинг на Line Keeping Assist, или т.е. напускане на осова линия, странична линия на платното. Пак казвам, в този сегмент няма аналог на този автомобил. За първи път след Балено, Suzuki идва с нашата Mild Hybrid система. Има регистриран за първи път такъв автомобил, който има интерес, нека го покара. Ако не може да го покара, да се свържи с нас, в София имаме такава кола. Винаги за нас ще бъде удоволствие да ви го предоставиме за уикенд, за 24-часов тест-драйв, за да добиете директна представа за автомобила. Това, което искам да изпреваря, е, че колата вече има излезна на Euro NCAP 5 звезди, т.е. всеки един модел без базовия е с 5 звезди по Euro NCAP. Това само говори за себе си. Това е основно от мене. Ще дам